Знаете ли, че Мерседес има таен ас под ръкава си за доминация в моторните спортове? Това е 190E. Автомобил, създаден за да шокира конкуренцията и да върне марката на върха. Историята започва в началото на 80-те, когато Мерседес решава да се завърне в състезанията по туристически автомобили с мощен и иновативен модел. За целта двигателят е доработен от легендарните инженери на Косворт, истински майстори в моторния спорт. Този 16-клапанов мотор развива 185 конски сили и позволява на колата да ускори от 0 до 100 за само 7 секунди. Впечатляващо за времето си. Още по-интересно, в началото на 80-те на легендарната писта Нюрбургринг, Айртон Сена печели с този модел демонстрационно състезание срещу елита на Формула 1, доказвайки потенциала му. Знаете ли, че този автомобил е оборудван с уникален диференциал, с ограничено приплъзване и специална 5-степенна скоростна кутия, която подобрява прецизността на смяната на предавките? И това не е всичко. Въпреки че е бил бутиков модел, над 19 000 броя са произведени, далеч над изискванията, което го прави истинска рядкост и колекционерска ценност днес. Коя кола или марка да разгледаме следваща? Follow за още факти.